правиш ли какво си не? А, ти нещо трябва да направиш. Ти... И обикновено ги дават хора, които обикновено нямат деца. Ама за съжаление. Имахме такъв случай преди време, когато най-големите съвети се даваха от. Една девойка, която до този момент нямаше деца. Както и да няма никакво значение. Но пък сега искам да стига с тия деца. Деца има много, живи и здрави да са. Но не всичките са мои. Имаше един лав. Нямаме деца, ще ви направим и деца. И деца ще ви направим. Така, сега обаче искам да ви представя нашия следващ видеогост, певицата Цвети Радойчева, с която ще ви говорим защо аджева тя е минала в отбора на блондинките. Очевидно, това е най-така желания отбор. Тук, като гледам, тук само блондинки. Аз ще ставам брюнетка от есента. Криси, ти по принцип си брюнетка, но в момента си блондинка. Така че Цвети Радойчева. Днес те срещаме в парка. Какви са най-честите причини да си тук? Много обичам да се разхождам в парка. За щастие живея точно срещу него. Когато съм по-натоварена, излизам, разхождам, се освобождавам моето съзнание от мисли. И така повече пожелавам на хората и на себе си връзка с природата, връзка с себе си, повече жива комуникация и по-малко интернет и социални мрежи. Днес те виждам като брюнетка. Преди известно време беше влязла и в отбора на блондинките, макар и за малко. Да не би да са ти намаляли охажори, че се огледа към русата коса. Винаги съм била брюнетка и ще бъда такава, но пък арт-дизайнерката Мира Бачварова ме провокира да вляза в една съвсем различна роля. Бях дръзка изкусителка с къса руса коса, дълга черна рокля, с много дълбоки цепки и участвах в нейния проект Пълна метаморфоза. Това ми даде възможност да се видя в едно съвсем различно свое аз. Мисля, че всеки човек притежава много лица, не само едно. Пък аз обичам да провокирам себе си. Много обичам по този начин да се опознавам още повече. Смятам, че е много присъщо за мен да се трансформирам, защото ме може да ме видите и на телевизионния екран, може да ме видите и в театъра, както и в основното ми амплана певица, където пея много различни стилове, така че обожавам да се трансформирам. За ухажорите не казах. В никакъв случай не са намаляли ухажорите, напротив, даже около мен винаги имало интерес от стойностни мъже. Бих казала, че критерия за това да има интерес към една жена, в никакъв случай не е нейният цвят на косата, нейната външност, нейните пропорции, а бих казала, че това е отношението към света, поведението й. Когато една жена кара един мъж да се чувства значим, ценен, щастлив, приет в нейната компания, той винаги ще бъде при нея, независимо с какъв цвят на косата е. Днес те виждаме в ярки цветове. Хората, които се обличат по този начин и дори по-шарено, обикновено привличат погледи и коментари. Ти какво най-вече си чувала за себе си? Мен не ме притеснява това да привличам поводи и коментари. Важното е те да бъдат положителни. Обожавам да се обличам цветно, шармантно. Смятам, че начин по който се обличаме е заявката, която даваме към света и това, което искаме да покажем от себе си. Обичам да бъда повод за вдъхновение за други хора, защото много пъти ми казват: "Ах, колко си цветна, искам и аз така." Веднага ми повдигна настроението, така че това ме кара да бъда щастлива. Много пъти имаме работа, дейност, която не ни доставя особено удоволствие и отлагаме за по-късен етап. Ти най-често какви неща оставяш за по-нататък и всъщност случва ли ти се? Разбира се, на мен ми се случва да имам разни рутинни работни неща, които не ми доставят толкова голямо удоволствие, но трябва да ги свърша. Живота и дейността и работата ме притиска, но аз ще ти кажа моята формула, как и тя ги правя с удовлетворение и с лекота. Първо приоритизирам това, което ми доставя удоволствие, а то е свързано с изкуството, с творчеството. И когато изпълня себе си с тази положителна енергия и този заряд, тогава имам потенциала да извърша и другите рутинни работни неща. Какво мислиш за парфюма? Тривиален подарък ли е? Тривиален не мога да го нарека. Много специален подарък е парфюма. Според мен трябва много добре да познаваш човека. Трябва да си много близък с него, да знаеш неговия характер, защото парфюма е отражение на нашия характер. За да му го подариш, наистина трябва да си близък с него, иначе аз самата не обичам да подарявам парфюми. Ей така, просто също така и да получавам. Аз пък обичам много да пия. Право е, момичето, сега трябва да познаваш човека. Не можеш тук и да подариш някой парфюм, който няма да отразява и цяло същността му. Аз съм последният човек обаче, който тя говориш за цветно обличане, за руса коса. На русо съм го докарал косата. Цветното обличане е друго. Обаче, Миша, мен ми е интересно. Певица, ти също певица, ти обичаш ли да отлагаш нещата?
За после. Не, аз съм като цяло, природата ми е такава, че не обичам да отлагам каквото и да било. Всичко при мен става тук и сега. Точно нещата така. Се случват цак, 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 цак. Е, така, подредени. Да, и освен това, тя, аз не съм тук много съгласна. Тя каза, че първо прави най-приятните неща и после. А това е лошо, защото ти трябва да отхвърлиш. Да, да отхвърлиш това, което ти е по-те затормозява или повече усилия изисква. И ми струва, че е по-добре. Но така, браво, че не отлагаш, аз съм като теб. Yes. Нищо пак да не защо се сме заедно една до друга, да, това е притежение. И тук се разминахме, аз вие сте така. И аз отлагам. И ти ли отлагаш? Обаче, откакто се появи Софи, вече спрях. Ние с тебе сме най-хубавата зодия, нали те си гледате? Каква зодия сте ви? Най-хубавата. На мен асцендента ми е лов. Така? Да. Аз съм Телек. Музиката следва реклама. Миша, двама твои прекрасни колеги ще бъдат за малко при нас. Ще ни вземе едно кратко интервю и след това идва невероятния, най-обичания, най-търсени от нас. Първият ми хуй. Да, да, и си им това защо, че да ме държи.